Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Happy Wheels. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Напомням ви, че днес от 16:00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете най-горе в описанието. Ще започнем с Minecraft пакта, като ще довършваме Godzilla. И предполагам ще успя да довърша кораба, който ще бъде и основната ми база. Освен това ще играем GTA 5 Busted, предполагам мини-игри и разбира се нещо друго, като най-вероятно ще се съберем и за Deceit. А сега да започваме. Започваме Лего ниво. Тази жена държи мъжа с... Това ми изкара къла! Между другото е почти 1 час от вечерта. Ужас. Добре. Да мина по-бързо. Бутнах тази дебела жена. Убих малко детето си. Слизам по тия гадни стълби. Абе, аз ще умра. Тя до коледа, леле! Ще го целя ли? Това се засили много. Стигнах до предпоследното и това ми наду главата. Това изглежда доста добре направено. Аз съм коза. Я! Друга коза. Ще я настигна. Даже я минах. Мале. А, тук трябва да се засиля. Добре. Удри! Сигурно трябва да се засиля. Бъц! Или трябва заедно да ударим. Ае, не става, бе! Той има бутон. Разбихме го. Ай, гей си работата! Гадна коза! Не, помощ! Та е много силна! Оле, бутона! Чайте, заби шифта, майко мила! Така. Добре. Жив съм. Трябва от тука да се качим нагоре, предполагам. Как да стане обаче с работа? Така, от тука. Нагоре. О, здравей! И сега натам! Теле, забравих, че трябва да труша. Така, чайте, че управлението е малко счупено на тази коза. Горе съм. Натам, айде! Теле, този е тарихат. И това ли трябва да го счупя? Не мога, обаче трябва да го прескоча, май. Така, о да! Задвижих го! Трябва да си направя път! Наобратно! Ето така! Оп! Чудно! Добре! Оу! А сега де? Това нещо... Как трябва да го направя? Сетих се! Ето тук трябва да го кача. Сега трябва да го пусна. Ама май не трябваше върху него да го слагам. Ох, много трудно се управлява тази коза. Пръди малко натам. Така. Сега не моля аз да го сваля. Я да видим. Айде, де! Не мога. Още малко май. Чудно. Вече би трябвало да мога да го кача. Не. Ето бе, качи го. Така. Дайте, стане обратно. Как става работата обаче? Така. Давай, силна коза си. Вярвам в тебе. Добре. Оле-ле. Ето така. Ле-ле. Къде го изфърлих? Опа-ля. Сега сме на тука. Тука май изнасилват
Сестра ми. Друга коза. Какво стана? Натам е май. Аха! Добре. Това е може би едно от най-интересните нива, които съм играл. Това май нищо не прави обаче. Не съм сигурен. Трябва следващото. Аха! Оп. Ааа, сетих се. Трябва да го навия това до края. Ето така. Да се върти доста време. Е това колко време може да се върти? Не знам. През това време бързото и да завъртя. Ето така. Не! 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 Затвори се! Демит да му се не види. Добре, трябва пак да го навъртя той от тука хубаво. Давай, давай! Опа, чай, че. Трябва хубаво да го навъртим. И след това веднага на това. Давай, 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 давай. Добре, този път го направих, хайде! Най-бруталното ниво, което съм играл. И сега? Ай, що се върнах тука? Не съм ли нагоре? Дали не мога да го хвана? Май трябва да се кача върху него. Айде ла! Пиленце! Ей, айдете! Трябваше да се върна. Ясно. Аз се чурах дали да не се върна. Ма се викам, не, няма. Тук има ръчка. Това е толкова тежко и смислено, че да не коментирам. Дай сега като го гръмнах много. Абе, тая дупка няма бях видял. Нямам думи. Това ниво е толкова объркано. Сега, това което трябва да направим е да... Така, да се върнем и да се качим с озия и да се качим с онзия асансьор нагоре и да взривим онова там. Само не знам за какво им беше това цялото ходене до другата страна, бе, но това е друг въпрос. Така, качваме се нагоре. Опаля, сега активираме туй и трябва да се върнем по същия път. Бум! Мали... Чак до тука думна. Така, ай навратно козичке. Не знам, това ниво е едно от най-дългите нива, които съм играл някога на Happy Wheels. Помните ли коза симулатор, когато играех? Една от най-лигавите игри някога. Така, отваряме туй. И сега. Оле-ле. Ще мина от тука. А то същото. И сега какво трябва да отида обратно на там ли? Не знам и аз. Ако това вече не е края... Не знам какво трябва да направя. Майко! Бъгнах играта. Тук що? И ще мина водопада. Е добре да е, там ми пише тука.
Не знам, наистина нямам идея вече. Направих всичко по този свят. Но вече подскачвам и по-високо ми се струва. А, не. Ясно! Олене, майко! 12-12! Леле, майко! Не знам колко хора са успяли да минат това ниво, но беше топ. О, едно от любимите ми! Да си направя герой, така. Тук имаме лице. Каква форма да бъде? Тази първата ми харесва най-много, честно казано. Чакайте да не си щупя някой крак. Така. Защо не леко рус? Така. Очички. Тия вторите също ми харесват най-много отново. Нос. Айде, две ще му... Айде, три ще му своем този път. Така. Уста. Една газарска усмивка. И сега, какво сме направили? Да видим нашето изобретение. Абе, не очаквах да стане толкова сготин. Добре. The Climber Ball, така. Нещо като мини предизвикателство или аз не знам какво е. Оле, тук ще чупя коли. Абе, защо този звук е? Умрях. Добре, сега по-внимателно с тия мини. Да видим. Май ще стъпя точно до нея. Добре. Добре. И тази преминавам. О, не. Това беше на косъм. И това ще бъде на косъм. Това вече май ще бъде върху нея. Оле-ле, добре. Не мога да повярвам. Минах го. Така, какво още има пред нас? Доста здраво стъкло. Береги. Доста хора ще убием тук невинни жертви. Въй, дядо Коледа, с Богом. Направо ги размазах и GG. Удари. Аби хора, до тук ще приключваме с днешния епизод на Happy Use. Ако ви е харесало и искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.